И седиме, рефрешваме на FPT-цата. 97, 98, 97, 98. И в един момент станаха 100 човека. И ни двата бяхме. Превъртяхме гърба. Да. Той трябва за 30 секунди да каже този човек имам ли интерес към него или не. И първи ремонт човек. И първи ремонт човек. Защото тяхната оферта не беше толкова добра, че да ме накара да се преместя в Ирландия. Да. Организирания проект, нали, ключовото е за Да, бързи екзекюшн, нали, и за реално за по-голямата печалба. В дългосрочен план, нали, като инвестираш време в организацията в началото на проекта. Нали. Добре дошли в поредния епизод на UXpress подкаст. Това е четвърти епизод за този сезон, сезон 1. Днеска имам изненада за вас. Имам цели двама гости, което за мен е доста готино. Те се познават от доста отдавна и съответно най-вероятно ще чуем много интересни истории. Първо, също така, нали, преди официално да ги представя, само искам да споделя, че и двамата пристигнаха в София за епизода, който, нали, за мен е страшна чест. Много ви благодаря, момчета. Така че това е страхотно и последно, което мога да кажа е, че има единствен начин, който може да подкрепи този канал, това е Patreon. И така, мисля да започваме. Тук при мен са Иво Иванов, който предполагам, че много хора знаят от... Къде трябва да гледам? Където и да погледнеш, няма никакво значение. И Жорката Ангелов, и двамата са доста така известни в сферата, както често базикаме, нали, леко UX динозаври, без да се обиждате. Само с числата ще помоля дали ги хвърля. Числа няма да казвам. Никакви числа няма да се казват. Може, когато само са в добра корелация. Да. И общо взето сега набързо ще представя, нали, първо Иво, после Жорката, просто няма как малко времено. Иво е роден в Велико Търново, където до ден днешен живее и работи. Той реално работи за себе си и съответно няма никакви намерения да идва в София. Това не е никаква мотивация. Абсолютно. Общо взето през 2007 започва неговата посока в дизайна, неговия интерес, като през този период от време той занимава с недвижими имоти. Да. Преди да се спука балона. Преди да се спука балона. Така, след кризата, нали, през 2009 година, Иво все по-сериозно започва да навлиза в сферата, като започва така като фрилансър и, нали, с най-различни клиенти и това така се развива доста години напред до 2014, когато Teamwork, един негов клиент, нали, Teamwork, да, чакай, че погледнам така и искам, чакай, да съм объркал нещо. Просто ли помня да беше 2014 или 15, когато... Така си ми го написал. Може да се в 2014 уж. Пък ако не се тая, тогава той е един много сериозен клиент, както казах, Teamwork реално му предлага възможност да започне да работи за тях като първи дизайнер и общо пети в компанията, нали, човек. И първи ремонт човек. И първи ремонт човек. Защото тяхната оферта не беше толкова добра, че да ме накара да се преместя в Ирландия. Да, това е много така... Не бяха много ремонт френдли преди COVID-а. Не знам какво трябва да ти предложа да отидеш в Ирландия. Това е и доста преди COVID-а, така че... Да, и общо взето, другото, което не мога да се каже, е, че 2023-та Иво отново се връща към фрилансинга и по-скоро вече създава собствен бизнес към днешна дата UiFlip, нали така. И също така, паралелно с това, в UiFlip, между другото, интересно нещо, което сега ще говорим, е той създава така наречения месечен абонамент, така че това е доста интересен бизнес модел. И другото финално нещо, което мога да споделя за Иво е, че към днешна дата той също така е ментор в Mentor DeYoung и в T-Innovator. Това е за Иво и сега преминаваме към Жорката. Първо той, нали, е родом от Пловдив, Майна. Тежък шовинист. Тежък шовинист. Уеб дизайнер и лектор с над 21 години опит. Така че... Показахме за числата, ма е добре. Виж сега, тук оставаме пак да гадаят хората, не знаят на 100%. Той е почнал на 10. Така ми харесваш. Почнал на 10. Да, общо взето, от 2008 до 2023 ръководи собствено дизайн студио, като се сблъска с всякакви предизвикателства, всякакви клиенти, създава успешни проекти и не толкова, като някои от тях дори успява така да продава по-големи компании.
Друго нещо, което е интересно е през 2023-та той взема смелото решение, наистина това на мен ми е много интересно и аз съм се подготвил един въпрос, да изостави собственото студио и да премини към корпоративния свят, като нали, става част от екипа ни в Световната банка, нали, колеги сме, като в момента работи в ролята си на бих казал продължаваш като дизайн систем лид, въпреки че... Да. И други неща. И други неща. И общо взето има много силен интерес Жорката към дизайн системи и към безкодовите технологии. Другото нещо, Жорката е супер активен в развитието на веб екосистемата в България. Той е част от инициативи като Startup Weekend Пловдив, TEDx Пловдив, Silicon, Drinkabout и съосновател на Hack Cafe. Hack Cafe, да. Той вече не съществува, това. Да, не съществува вече, за съжаление, но беше много готина инициатива и дълги години го правихме. Аз бях един от 7-те души, които го създадохме. След това станахме доста повече. Аз няма да лъжа, винаги се чудил защо все още не си кмет на Пловдив. В смисъл, толкова неща си създал в този град, нали, няма значение. Защото съм майна човек, аз съм еляч. Еляч. Много ангажименти. И като говорим за елячи, в свободното си време Жорката участва като лектор, ментор, преподавател, като вярва, че знанието трябва да се предава нататък. И нали, зад екрана ще го намерите в кухнята. Тук идва един много интересен факт. Може би много хора знаят, може би не толкова, може би не е толкова вече. защото мина време. 10 години. 10 Извинявай години. за числата. Добре, мина време. Само ще кажа, че сам се издаваш. Нищо друго няма да кажа. Жорката е сред топ 5 финалистите в втория сезон на MasterChef България. Така че имаме... За 2 епизода финалче. Да, сериозен кулинар. И така, да, има съответно страхотна страст към добрата кухня и ножовете. Да. Нали, това е нещо, което знам от комуникацията с него. Малко е... Плашещо, да. Финалът, който мога да кажа за Жорката е, че е член на журито BG Web Awards и Ecom Awards няколко години подред. Да. Това е, нали, реално последния факт, който смятах, че би бил интересен на нашите хора да споделя за вас, защото реално и за двамата може със сигурност още много какво да се каже, просто защото нали, леко сте динозаври в сферата, както си казахме, и имате не едно и две неща, които сте правили. Павка, с тия прилагателни. Да, спирам. Стане проблем по някое време. И заради това направо започвам с първия си въпрос и то е: кажете ми по едно интересно нещо, което хората не знаят за вас. Така, само по едно ли? Ако ви дойдат пък две, нали, може и три, но аз исках да съм скромен, да започнем с едно, защото да не знаете така да се чуете 5 часа, все пак имам бая въпроси. Аз не знам къде започна, да не хората знаят много работа. Само една идея по-близо до микрофона, ако искаш да малко Какво не знаят, да, примерно започнал с работа като сервитьор, като ученик още. Тази работа ме е научила на основен скил, който използвам до днеска, нали, първия ми шеф, леко просто пушина, ме е научил да продавам, което ми е вършила работа и в бизнеса с емоциите, както и продаването на услуги, защото то е универсален скил, който е. Да. Друго, което на някои хора ми беше второ интересно, някой като ми каже прати ми CV, нямам CV, никой не съм справил CV. Може би тук е момента да разкажеш, че ти практически винаги, как кажа, първо, че не си бил в офис. Нали? Защото ние вчера ходихме да хапваме с Иво и на мен лично ми стана интересен факт, че ти никой, нали, под офис визирам, нали, да си ходи в офис. Да, в компания, която, нали, има офис и съответно какво си ви. Аз не съм кандидатствал за работа. Ти си кандидатствал за работа. Че да не трябва да си ви. Да, това е също много интересен факт. Другия интересен факт е, че въпреки, че нямам CV, в момента работя върху един резюме билдър за един клиент. Нали? Трябва да ми казвате, никой е важно за CV, защото аз никой не съм много. Направихме го, почти е готов да. Какво гледате, нали? Кое ви е важно? Кое ви е важно? Защото мен ми е важно портфолиото. Нали? Да. Факт е, между другото, тук извиня, че настъпвам, но факт е, че аз в момента водя доста интервюта за наемане на колеги в Световната банка и почти никога не чета CV-тата или по-скоро ги прекарам много по диагонал. Защото в крайна сметка, какво си написал там, какво си закачил като медали на жартиера, няма особено голямо значение, ако ти не можеш да го докажеш с работата си. Абсолютно. Също така е. Ти можеш да си изкарал курсове криво, ляво, сега особено с изкуствения интелект, гледаме вече, че голямо заобикаляне има на закона в кавички, естествено. Нали, може да можеш да изкараш много курсове без да имаш никакви умения. И след това, като ти видя работата,
за съжаление или не, нали съм доста работа съм прегледал различни. В годините аз съм наемал хора, уволнявал съм и така нататък. И всъщност ми трябва с 15 секунди да ти видя портфолиото, да знам ще стане работа или няма стане работа. Да. За която кандидат също е много важно ли къде отиваш. Точно ще кажа за какво точно, защото ако е много UI ориентирано, мисъл, аз смятам, нито и си говорихме точно пак с Иво вчера, ако е много UI базирано, може би портфолиото е доста добър показател, но ако искаш по UX момента да фанеш на човека, обикновено е примерно на самото интервю, ти виждаш как човека се презентира, как човека се аргументира, нали, това са реално най-ценните умения, нали, селс, нали, комуникация и съответно за старт може би наистина портфолиото е добре, обаче ако много ти е UX базира на самата... Пак е портфолиото човек. Да, смисъл, пак има как го показваш като... Ти трябва да можеш да си презентираш работата. Точно, да. Значи, няколко грешки на хората, които последно гледах като интервюта и сме водили в Световната банка, беше, че ти кандидатстваш за позиция UI UX. Първото нещо, което си написал в CV-то, че имаш 8 години Front-End Development Experience. Да. Кой по дяволите го интересува? Ти не кандидатстваш за това нещо. Mm-hmm. Много е важно за UI дизайнера и генерално за хората, които произвеждат продукти за веб, да знаят как веб работи. Да. Това да можеш да пишеш код, да разбираш CSS какво е, бокс модел какво е. Това е изключително важно умение. Много е важно. Но то не е най-важното умение. В моето CV, което аз имам едно, си направих, нали, за банката. За банката. Точно това направих. В смисъл, писал съм, аз съм писал много код, защото едно време имаше само дизайнери и го знае какво е. Да, едно време дизайнер, ако не може да пише, да се нарежи PSG-то на HTML на CSS, значи не става чип за залютник. Да. Безполезен фотошоп. Да, абсолютно така. И всъщност това ни умение много ни помага, като правим, каквото и да правим. И аз съм писал, правил съм това, нали, кандидатствам за, примерно, дизайн систем лид позиция. И си пише в CV-то, аз съм правил тези дизайн системи, така съм ги направил. Тоест, цялото ми CV, цялата ми структура в един абзац съм събрал факта, че това ми е страст, знам за какво става въпрос. Да. За да може този като мен, защото аз съм от двете страни, да не му губя времето. Той трябва за 30 секунди да каже този човек, имам ли интерес към него или не. Да. За да продължа да чета надолу всичките останали работи. Той като да си направиш презентационен сайт, one page, примерно. Ако горе не те хвана, надолу, който искаш обяснява. Мен ме интересува. Удрям ти хикса и продължавам напред. Също един клиент ме помоли да му помогна сега. За втори път му помагам с номерите на дизайнера. Питам какви са ти изискванията, къде искам някой номер, като тебе, нали, да... Добре. Такъв като мен няма. Не, съм намерихме с първия харинг, той беше преди нова година, намерихме един много кадърен пич. Колко ще да задържи отделен въпрос, но казвам, искам портфолио, в портфолиото искам да видя фигурен прототип, нали, интерактивен, защото аз го вкарах това като начин на работа при тях, който ускори много workflow. Те искат такова смисъл, преди това не го бяха виждали. Не знае как ще на фигура се правят прототипи изобщо. Няма значение. И тези вчера, нали, пращаме, има много от кандидатите казват, че не могат да си разкрият работата заради NDA. Това е техен проблем. Аз такива кандидати няма да разглеждам. Да. Не мога да покажеш работа. Да. Нищо не мога да правиш. Жорка, освен това, нали, интервюрането на кандидатите, нали, не е нещо, което ми доставя голямо удоволствие. Искате ли да кажа един трик, с който може да изпържите всички дизайнери? Добре. Когато водите интервю за работа. Давай. Казвате им, много се моля, сподели си екрана, един работен файл в Figma, отвори ми го да го видя как е организиран. Как е организиран, да. Няма нужда да ми казваш нищо, не ме интересува CV, не ме интересува нищо. Отваряш го, трябва ми 3 секунди теста, деца вика. Само да го погледна и ми е ясно, ще свърши работа или няма свърши работа. Да. И всички винаги е така. То вика, то, нали, знаеш, ние сме творци и това, човек, аз също съм. И ми го обясняй на мен. Има два вида хаос. Творчески хаос и организиран творчески хаос. Организираният творчески хаос, нали, има си итерации и така нататък. Всички сме го играли тук този филм, да изпадаме в такива подробности. Но
Ако си организиран, имаш изчистен, хубав, подреден, структуриран файл, това означава, че ти всъщност мислиш за бъдещето. Да. На този проект, или каквото и да е. Защото утре, когато влезне някой друг, влезне той да работи по моите неща, или ти да работиш по моите неща, ти трябва да можеш вътре да се организира, да кажеш, да, горе-долу, нали, се ориентирам. От друга страна, виждам някакви работи, значи дизайна е много хубав и супер, и всичко отстрани, все едно един камион с играчки, така си го хвърля в стаята. Добре, как? Примерно, ти си казваш, аз всичко си разбирам. Окей. Клиент се свързва с теб, защото ми се е случило след 4 години. Да. Така и така. Това са по-такива от, как да кажа, от фриленсърските години от частния бизнес. Той се свързва и ти казва, имам нужда да променим или да добавим един нов продукт. Колко пари ще струва? И сега, ти, ако си подредил работа добре, ти можеш да му кажеш, струва примерно хикс лева. Обаче го базираш на стойност. Да. Не го базираш на часове работа. И ако ти е подреден файл, ти там можеш да го свършиш за 10 минути, 20 минути. И да спечелиш пари. Да. Реално да спечелиш истински пари. Или можеш да почнеш... Ако беше сега, братче... То компонент къде идва? Добре, организирания проект, нали? Ключото е за да, бързи екзекюшн, нали? И за реално за по-голямата печалба. В дългосрочен план, нали? Като инвестираш време в организацията в началото на проекта. Нали? Да. След това спестя много време, нали? Всичко се... Че това е друг съвет, който мога да дам към по-младите. Хубаво е да ти е... много трудно, силно казано, ти е трудно в началото да си направиш добрата организация, добрата структура и след това ти е лесно, защото ще ти е лесно за много дълго време. И много повече пари може да изкараш. Точно така. Иначе в началото ще кажеш, нямам време за това, нямам време за това, лепа е, няма компоненти, няма подрезба, няма наименование на слоеве, няма нищо, човек. Да. Тогава ще ти е лесно в началото и ще ти е трудно през цялото останало време на проекта. И като когато клиента, продукт оунъра, все тая кой, ти каже, виж какво, дай да го свидим това синьо с, примерно, малко по-тъмно синьо и ти му отиш се застрелиш. Добре, Жорка, я ми кажи твои така факти, които не знаят хората за тебе. Може да са професионално ориентирани, може да са от личен план. Интересно. Защото, нали, Иво фърли вече така... Доста... Хората не знаят, че съм бачкал като диджей, от 9 стана дума. Да. Работил съм като диджей 1 година и половина. Това беше едно от първите ми предприемачески неща, с които съм се занимавал. Фрилансър ли беше? Слушай сега, те ми викат Джими Рапъра, аз бях много известен, защото бях направил един сайт за... бях направил един от най-големите веб-сайтове за рап в България, който се казваше rapmania.bg. Добре. В rapmania.bg аз направих нещо, което никой до тогава не беше правил в българските. Събрах 4 елемента на хип-хоп. Аз и до сега продължавам да съм си рапер. Имам студийни записи с, примерно, димна завеса. В София. Пушил съм на задната седалка на диджей Станчо на мотора. Мотора не беше в движение, обаче се качихме и пахнахме един масур. Тук е на този епизод, че трябва да пускам плюс не за деца. Ще трябва, със сигурност. Значи това ти гарантирам, те първа започна. Но да, това не знаят хората за мен. Но бяха много хубави такива диви години. Пял съм Ванко едно ме карал. Това кои години става просто? 2000-та, втора, примерно, нещо е там. Много не се приете сметка възрастта. Не се приете сметка. Четвърта и пета имахме хип-хоп група в Турно. Но Ванко едно ме е карал на участие, но той тогава не беше известен като Ванко едно. И съм се возил в джипа с номера Ванко едно, който, нали, тогава там му излезна прякора. От джипа, от табела? Той е вдъхновен от един филм "Как да бъдеш играч". В смисъл, за всички по-млади момчета могат да го гледат. Той не се казваш, не помня как му беше името, но беше примерно нещо със сорта на Джейсън едно или нещо такова. И той се вдъхновява от него, спонсорираше една група на едни приятели Терор в Пловдив. Да. За съжаление се разделихме с Стоян. В смисъл, загубихме го. Да. Тъпо. Но той спонсорираше тази група Терор. Аз тогава покрай Rapmania се запознах с тях, взех им едно интервю. Това са годините, в които аз взимах интервю на хартия, след това от хартията го преписвах на компютър и качвах. Всяко едно интервю беше отделна HTML страница, която се казваше сайта, нямаше база данни. Да. Всичко беше HTML страници, писани от мен на таблици. Сега ще го играя малко като журналист. Да. Ти, кажи ми нещо, което не си бил. Аз всеки път откривам някакъв... Вече много неща почнаха да се събират. Но съм ходил в
в Зимния дворец тогава с DJ Станчо, с всичките там звезди. И такъв, това е Джимито от Rap Mania, отварят ни вратите с един приятел Смоки, двамата влизаме вътре и беше готин. То там не си тръгнал от Джими? Не, между другото, Джими ми тръгна от... Нямам идея откъде ми, от Мирката ми тръгна. Джимката, Джимарата и така остана. Да, защото аз още някакси журката ми да повече да ти го казвам. Джими е прякор, който знаят хората от едно време. Точно. Но както и да се върнем на диджейството, имаше един пич, който ми вика Джими Рапър, да направиш концерт. И аз направих концерт. Не съм пял аз, но поканих моите приятели от Пловдив, нали, под нулата, Скил и Хосе и така нататък. В смисъл, добре. Истински ударняци. Поздравявам, пичове, много сте готини. Ако искате да се обръщате към някой, тази камера, да се знаете. Мен изобщо ме интересува, че сме на живо. Ударната група, ние си знаем. Така, и направих един концерт с тях в това заведение и то беше голям хит, защото събраха много хора, разбирайте, примерно 200 човека. Нали? Да. Самото заведение беше един тъп коридор, както и да е. Мъничко заведение си такова с едно малко получи. Той вика, собственика вика, Джимка, това е супер много яко, пак ще го правим всяка седмица. Добре. И аз отидах на следващата седмица, не знаейки точно какво ще правя, защото си викам, аз къв съм там. В смисъл, аз не мога да бъда диджей, нямам идея изобщо пултове и такива работи. Никаква познание. Менеджер ли ще бъда? На кой ще бъда менеджер, човек? В смисъл, това е пълната потия. И отидах там и диджея тогава един Иван беше и ми каза, виж какво, Жоро, това са пултовете, това е смесителя, тук са колоните, това не го пипай повече от тая века, тук съм лепнал една лепенка, не го дигай повече да не изгори някоя колона, 20 лева на ден ще взимам, вика за найма, ама вика, ако няма хора, няма ми плащаш нищо и си тръгна. И хората почват да влизат някакви хора в тази дискотека и аз ги гледам тия работи, човек и съм такъв. Трябва да я посичаш да свири. Какво правим? Той ми остави човека колекция с дискове, надписани, аз нямам идея кое къде е. Мале... И първото ми диджейство, първата ми вечер като диджей, значи все едно сега взимам теб и те слагам диджей пред 200 човека и трябва цяла вечер ги забавляваш. Аз ще изкефя специално, защото аз много обичам музика и... Обаче... Ама не е точно така, ти обичаш твоята музика. Да. Обичаш музиката, която в момента е тренд, която е модерна, точно, как да ги смесваш. Как ще пускаш от едното едни CJ100, тъй като ги буснах, това те скачаха. Първата ми беше напълно кошмарна. Обаче го избутах, човек, защото съм и над копеле. И го избутах. Година по-късно бях разработил заведението и вадих по 500 лева на вечер. Тогава бях на 18 години. 500 кинта бяха страшно много пари. Ти са много пари, да. Защото те ми казаха, няма да ти плащаме пари, служи си вход и си взимай целият вход за теб. Чиста работа. И тогава аз още го имам, де е Иванка, един приятел Иван. Иван беше на входа, викам, ти ще си на входа, аз съм диджей, 50-50 ще делим. И е така. Буквално като в Дивия запад звучи, смисъл, да. как ти е тръгнал? Абсолютно. Видяхме примерно една маса с момичета, казахме, тази маса е за вас, бутилката водка всяка вечер от мен. Тук само елати, защото аз знам, че заведение се разработва с жени. Откъде го знам? Отлично усеща. Интуиция. От интуиция. Да, и така. Понеже така тръгнахме с доста истории да разказваме, това по принцип е винаги едно от най-любимите неща на слушателите. Искам да ми разкажете историята ви, как се запознахте. Като цяло, понеже вие имате вече дълга история като приятелство, нали, в професионалния свят. Как се запознахте? Иво, между другото, сега това ще е много готин експеримент, защото всеки ще разкаже как той е разбрал. Как той е осъзнал и как той е помни. Защото това беше преди известно време. Не много отдавна. Ние се съзнахме, тогава още имаш форуми. Да, то линките няма. Форуми. Графилата. Те сега са, какво беше, DFBG? DFBG, не графила, основно графила. Абе не помня, смисъл, знаехме се виртуално, но на живо се запознахме на този стартъп, за който говорихме преди малко, първия в Бета Хаус, който беше 2012-2011, вече не помня ясно. Първият в Бета Хаус беше първият стартъп уикенд. И? Така. Айде, ти ли ще разказваш или аз? Слушам. Аз съм загрял, мога да разказвам. Той тръгна вече. Бяхме си букнали заедно да спиме на едно място близо до това. Не е това, Иво. Това е след това. Ще говориш за друг стартъп уикенд. На първия стартъп уикенд в Бета Хаус аз не те познах. Ние бяхме знам, не е глупости, не знаех кой си човек. Слушай сега гледай как аз си помня тази история. Ние сме в Бета Хаус. Между другото една снимка,
за която аз ще я пратя след това да я сложиш на монтаж. Ние в момента телефона ми там, не искам да я търся по време. На тази снимка в момента 80% от присъстващите са абсолютния ешелон на българския уеб. Това са собственици на различни големи компании, професионалисти. В смисъл, абсолютния елит на уеба. Но тогава всичките бяхме просто едни деца. И седиме ние, разпределят на там по екипи. Аз нямам идея за какво става въпрос, нямам идея даже как се бях надъхал да отида, не помня. И минава вече вечерта, ние сме разпределени по екипи, там ще работим, измислили сме идеите и така нататък. Обаче много ми се пие, човек. А това къде се случва като град? В София, в Бета Хаус. Първата Бета Хаус беше много близо до това, след това взима това си история. Защото не знам заведението. Само и съм много чувал, се пие. Ама вече такъв си викам, много си казвам. Заведението Coworking. Coworking Place, бе? Бета Хаус. Бета Хаус е първия Coworking в София. Първия Бета Хаус. То продължава ли съществува? Не мога да ти кажа. Само че този, който е там, той е близо до станция Европейски съюз, той го няма вече. Окей. Знам, че го има на няколко локации в София, но не са. В смисъл, чувал съм, но не беше... Мислих, че е заведение, признавам си. Не. Първият Coworking. Така, и ние сме там. Много ми се пие. Да. И викаме много уиски как би хлепнал, бале ударал. Обаче па сега срам е да си взема една бутилка, да я шибна пред мен и да си сипа сам на себе си, викам не става. И ставам, буквално се изправям и казвам, колеги, някой викам, ще вържи ли за една бутилка и веб? Ама ще му се чупи ръката, разбираш, ще се откъси от работа. И така запознах. Изпихме няколко бутилки уиски, след това се навъртяха някакви други, ама не ги помня тях. Нали, джентълмени да почерпихме ги хората, не сме такова, ама аз така помня историята. Виж колко знаково... И от тогава сме си приятели, смисъл ходим Велико Търново, той идва в Пловдив. Ние идваме в Пловдив по-често отколкото. Сигурен бях, че така ще кажеш. Да. Така е факт. В смисъл, тук търпя много критика. Добре, момчета. Следващата година, на следващия стартъп уикенд, то беше в... Това е историята с... Додамол. Да. Не. Това е друга история. Това е третия. Втория. Не, на 3 сме били. Това беше във Viva.com център, той за който говориш ти. Пак искаш да разкажа историята с уискито? Всеки път ли е история с уиски? Да, тогава свършихме уискито през всяко Цареградско до среща. Не знам как да ви кажа, но всеки път е история с уиски. Тази история пак започва с уиски, момчета. Да, между другото, наистина. На здраве, между другото, не сме си дали на здраве специално. Да, история. И тогава бяхме изпозаспали по един барбарони там, че... Не изпозаспали. Ти беше заспал. Ти беше заспал. Аз бях заспал след това. Иво, минало е цялото време. Разказвам и продължавай с въпросите. Минало е, там официалната част е минала. Готиното беше, че работим до 3 до 4 сутринта. Кой до когато изкара. Кой до когато може да избута. Петък до неделя може да седиш там, някои даже не се букваха хотели, които идват. Да, спяха там по пейките. То ние за какво ги бутвахме? Те хотели, това е друга тема на разговор. Иво на един барбарон, това се случва примерно 4 сутринта, държи една чаша с уиски. И го гледаме и така заспал. Ама спи. И викам, ще му взема чашата, защото след малко ще се отпусне ръката и ще се олей. Да. И в момента, в който тръгвам да му дърпам чашата, усещам как само стяга ръката си. И само такъв, не пипай! Викам, че каза, това добро го брат. Не пипай! Добре, преминавам към един въпрос, който мисля, че би бил забавен да ми отговорите. Опишете се един друг, като професионалисти, примерно с 3 думи. Ти, примерно... По-трудно успя ли го измислиш, човек? Да знам. Може да се проти... Не искам съвсем от YouTube да ме сфърля. Интересно ми е да видя вие как виждате отсрещната страна се едно, като... И ми е интересно как съответно другата отсрещна страна може да тръгне да се защитава. Се защитава. Знам ли? Добре, аз ще почна. Иво, докато мислиш, защото го гледам, че мисли. Значи, Иво е изключително ефективен дизайнер, много добре организиран дизайнер и е топ в маркетинга на неговата си работа. Значи е абсолютен топ. Това е моята гледна точка. Важно е хората в... Това са с 3 думи. Значи е абсолютно супер. Добре, това ми хареса. Ти какво мислиш за Жорката? Аз като започнах да се занимавам с дизайн, смисъл съм черпил много вдъхновение от неговата работа, като цяло. Това е голям комплимент. Това е не са голям комплимент. Ще си пиме и ще попача малко. Защото смисъл, нали? Представи си един брокер на имоти, как почва да навлиза в дизайна, нали? Като търсиш откъде, от кой да гледаш, да черпиш в този период. Не само от него, ми от много други колеги, които са с повече опит от мен. В такъв случай не съм най-опитния.
И друго, което споделих на тебе, че ние с Жоро, май повече сме си говорили за ядене и сме обменяли кулинарен опит, колкото дизайн опит. Не, етап между другото. Защото и аз обичам да готвя. Вие имате много пресечни точки в кухнята. Нормално да си говорите тук. Барчето много навлече. Барчето. Разбираме се. Обичаме живот. Викам му на Иво, отиваме на море един път. Викам, Иларе, няма да влезеш във водата. Аз тук на морето съм идвам само за барчето. Не ме интересува надолу какво се случва. То селено такава студена водата. То беше рано. Ти изгаряш, след това трябва да се мазеш, преди това пак трябва... Взел сте и тая работа. Добре, нещо друго за Жорката? Майка Идва ли ти? Добре. Жорка, разкажи ни така някоя интересна история от кулинарни, като ще говорим за кулинарни неща, от кулинарните приключения в MasterChef. Конкретно в предаването ли аз си? Да. Защото много хора, примерно много интересно как е зад кулисите, какво се случва. Окей, добре. Което смяташ, че би било интересно да се сподели на хората. Добре, значи аз без да искам влезнах в това предаване, естествено. Цялата ми работа е такава. В смисъл, целият ми живот така. Аз малко не изпадам прекалено много. Така ли влезе в банката без да искаш? Без да искам влезна в банката, да. Защото да си отговоря на другия въпрос, що ще в корпоративния свят без да искам. Не, аз ще отговоря на това въпрос. Той е друг. Давай сега за там. Но без да искам влезнах, един приятел каза, искаш да участваш. Вика, попълня тази анкета. Викам, аз бях надъхал, защото първи сезон викам, аз готва, снимам там някакви работи, още преди Инстаграм да беше известен. Това ще поговоря. Между другото, влезнах и съм си го скриншотнал, защото си мислех, че повече ще бум. Влезнах с 300 последователи в Инстаграм, приятели. Нали, да. Излезнах с 1400. Ако сега влезнах, ще излезнах 48 000 поне. Но бяха други годините. Аз бях претендент, имам най-много победи в там различните състезания. Добре смисъл, справях се добре. Нали. Истината е, между другото, че след като ми мина, как да кажа, гнева, че не спечелих, то не гнева ми, по-скоро някакво разочарование. До финала? Почти до финала, финала на седмица. Пак си признание, човек. Не. Генерално много се радвам, примерно, че Сев да спечели. Защото тя продължи да го развива това нещо и в момента е един от топ кулинарите в България. Аз не съм сигурен, че ще я продължа. Мен страстта ми е в дизайна. Аз готвач няма да стана. Що викам? Мен ми предлагах, аз имах над 45 оферти за главен готвач. А след 60-те? След 60-те това е друго, ние сме си говорили. Самото предаване, защото ме пита да ти отговоря конкретно на въпроса, самото предаване се снима много бавно и е много тегаво за снимане. Да. Хората гледат тогава бяха 2 рязанки по 45 минути, сега мисля, че тогава бяха 2 рязанки по 40 минути, сега 45, нещо е такова, но това се снима цял ден. Аз съм тръгвал в 3:30 през нощта от снимки и на следващия ден съм бил в 8 сутринта на снимки. Огромно съжаление тогава, защото живях аз не съм от София, живях в Феста хотел, осигурен от продукцията, който е на България. И от България до Герман се снимаше тогава. Аз мисля, че продължават в момента да снимат студията на Герман. В Герман снимаше, обаче връзкото не беше готово. И беше някакъв кошмар. В смисъл, от България в момента до Герман се стига за 15 минути. Едно време било. Час и половина. Катастрофи, задръствания, еднопосочни. Ужасен някакъв кошмар беше всяка сутрин. Колко си става, ти трябва да останеш? 6 сутринта. Ето и за теб. Да, за мен аз ставам много рано. Лягането в 3, ставането в 6 е тегава работа. Не само това, ти си по телевизията, те трябва да гримират, трябва да оправят, ти трябва да си адекватен. Освен това, те те хвърлят в някакви неща, да ти не разбираш, то идеята на предаването е не да вземеш професионални готвачи, да вземеш хора, които горе-долу знаят, за да им гледаш сира. Да. Нали, че няма да е интересно. Да. Едната от редакторките това каза, всичко е толкова преекспонирано, за да можеш ти, като се прибереш от работа, хвърлиш всякито на закачалката и пуснеш телевизора и между другото звучи толкова да е преекспонирано всичко, че да може да те хване от телевизора и да те дръпне като внимание. Да. Затова е това цялото крещяне, блъскане, викане и така нататък. Шеф Ангелов не е толкова лош. Шеф Ангелов, ако го гледате, едва ли ще го гледате, но знам, че не сте толкова лош. Шеф Ангелов не се извиняваше всеки път, като не се кара след това. Защото все пак едно е предаването, друго е да си човек. И на мен няколко пъти идва, викат, Георги, не знаеш, че това е предаване просто. Предаване, да. Аз не си го слагам, защото съм такъв човек. Но, примерно, Севда и няколко други момичета много тежко го приемах. Те може би не бяха свикнали на такъв тип напрежение, аз в работа съм свикнал на напрежение. Да се върнем към дизайна, примерно в офиса са ми идвали сводници, мутри, всякакви работи от едно време. Да.
И искаше да правим сайт за момичета, такива да ги дава под наем. Няма 18-ката, ще сложиш това ясно. Не, ще кажем на Томката човек. да направи. Да. И аз му викам, човек, как викам, ще да даваме интернет, бе? Като не се притеснява, бате, е така ще седнал. Ти като не се притеснява, бате. Това си е мой проблем. Всичко съм измислил. Ти викаш, ще направиш там, а вика, код се прави и хората да цъкат и да викат момичета. Виж, визионер, между другото. Да. Визионер, това е много отдавна. Че предаването е такова. Готино беше. Аз научих страшно много за кулинарията. То целият ми живот беше 3 месеца само готвене. Аз не ставах с готвене и лягах с готвене. Въпреки, че паралелно с това в офиса, в смисъл в хотелската стая си бях донесъл големия компютър и работих. И ми беше бая зор ми беше, да ти кажа. Да. Чай, че само виждам и Вуче е пресъхнал и му подавам тук да се презареди. Да, като пресъхвате, само казвайте, ще зареждам. Да, така е, но предаването беше готино и препоръчвам го на всеки, който може да си го позволи като време. Да. Нали, примерно сега, както имам дете вече, нали, дъщеричка и всичко, никога не бих отишъл да участвам в такова нещо. Тя жена ми сега ме пита, вика, не искаше пак да участваш. Абсолютно. Мога да... между другото, сега ще си направя една реклама. Ако ме викнете За мастер-клас. Цвети, ти знаеш коя си, ако ме викнете не за мастер-клас, има такива сборни, дето елния ден го гледах по Hell's Kitchen. Те, черните курки, примерно, срещу от предните сезони златни там събрани, за такова бих отишъл с удоволствие. Едно готвене там, защото адреналина е огромен. И всъщност тази цялата умора, единството, което те държи е адреналин. Да. Сега по едно време виках двете дози адреналин, защото две готвени. Като кажат газ и газ. И готвенето 60 минути са 60 минути. Сисо Добре, аз сега вече ми говори за... Нали, понеже все пак сме малко в по-дизайн сферите. Защо реши и след това преминавам към Иво имам също два въпроса, така, които не искам да разбера за теб повече. Да се върнем към дизайна, че да се включва Иво, че кулинарията. Чакай. Аз на кулинарията мога да се включа. Той там може да се включи. Той е сериозен, между другото, дегустатор, но ще се върнем към това. Аз разбрах. Искам да те попитам като цяло, този въпрос, който вече няколко пъти го започнахме. Защо реши да станеш от собствено студио, което се развива успешно и така нататък и толкова много години, защо изведнъж реши корпоративния свят? Какво те накара да вземеш такова решение? Кратки отговори, защото ми стана скучно. Стана ти скучно? Стана ми скучно. В корпоративния свят, който е малко по... Не, аз никога... Не динамичен. Нормалният път на един дизайнер е първо корпоративния, да видиш как се случват нещата и след това собствен бизнес. Да, точно. Аз обаче съм тъпа коза и винаги трябва да е наобратно. При мен, както и да няма спадам в такива детайли, но трябва да е наобратно. Окей. Искаш да видиш какво е. Да, много ми беше интересно, пък и самото предизвикателство беше нещо, което не съм правил. Генерално работата си, аз имах и проблеми в бизнеса, COVID, MOVID, нали, много неща се стовариха. Много неща се стовариха и тук между другото е хубаво една скоба да отворя, която е готино за хората, може би ще бъде готино за хората, които изпитват затруднения, че всъщност най-големите си, как да кажа, скокове в моята кариера, да го наречем така, са били резултат от кризи. Никога, когато ти е много спокойно, не растеш. Винаги под напрежение човек много повече включва за оцеляване. Дойде COVID кризата и примерно научих Webflow. Той ми беше в радара. Ама кой има време? Не. Кой има време? Точно. И дойде COVID кризата и стана много тегава ситуацията за много кратко време. И викам, ако не сега, кога? То тогава масово хората и след това направих NoCode.bg, почнах да пиша статии за безкодови технологии и всъщност давам консултации. Аз продължавам да давам консултации за безкодови технологии. Да. Добре, значи... И отидах да пробвам. И всъщност викам, ще видя, ако не ми хареса, семя тая, тръгвам си утре. Нали, в смисъл, работа ще си намеря, докато асансьора слезе на първия етаж. Ама явно харесва ти. Задържа се. Много бързо. Истината е, че много бързо ми предложиха позицията на дизайн систем лид. Да. Което е нещо, което ме, как да кажа, бетонира да ми е интересно. Защото предизвикателството е огромно. Нали, едно е да направиш един сайт за Световната банка, друго е да направиш стандарта за всички продукти на Световната банка. Сега, факт е, че в момента реалността е малко по-различна. Няма го разкриваме какво е. Те ще точно нещата се подредят. Аз съм сигурен. Между другото, после като свърши подкаст, ще какво съм измислил. Добре. Това са така тайни, които се остават зад кулисите. Добре, Иво... Смея към Иво да си сложа лета. Да. Искам да те попитам пък при тебе с Teamwork.
Нали, ти реално фащаш в доста стартъп периода, много в началото. И каква беше обстановката тогава, по това време, когато нали, компанията е в много, как кажа, динамичен период? Да, тогава обстановката беше супер френдли, като се джойнах. Аз не знам дали ти разказвах историята как ме намериха. Май не си. Защото те ме намериха. Значи, това още като само за клиент, нали? Да. По това време, нали, смисъл, те ми бяха просто един от всичките клиенти. И аз покрай един друг мой клиент бях открил Basecamp като система за Project Management. Да. Иначе се ползва всякакви таски листове, маси и простоти. Но трябваше по някакъв начин да се организира нещата, нали, Basecamp, покрай друг мой клиент, нали, харесвам Basecamp много. И по това време някъде си бях купил, мисля, че първия iPad. И Basecamp няма хаб за iPad. И аз реших един уикенд така просто за фон да нарисувам един Basecamp в iPad. Без поста го в Dribble. И след, може би, няколко седмици, нали, те пък са наели първия мобилен девелопър да им направи iPad app, нали, той написал в Google Basecamp for iPad, нали, и аз съм излязъл на първо място. Искам един и така намери. iPad app, да, за подобен на това. Така започнах да работя. Първо по iPad app, нали, като го прилиснахме. Нали. Тогава вече започнахме да се колаборираме директно с SEO-то и CTO-то, нали, които те са, и двамата са девелопери. Те казват, че са ирландци. Да. Всички бяха ирландци съвсем. Да. С тях започнахме да работа по самия продукт, по web-апа, нали. Те с мобилните не се занимаваха, че трябва да бъдат оттам по вебсайта и така, нали. Просто в един момент, към 2-3 години работихме на фриланс принцип. 2 години преди да ти предложат. Да ми предложат, да. Те бяха между другото първите клиенти, извън България, нали, с които се срещаме, между другото, поканиха ме там да се видим, да се запознаем. Беше много яко смисъл, цялата компания, нали, 5-6 човека, нали, се събраха на една маса в кафето до офиса, в госта. Това е много яко. Да, но с стратежна компания, нали, просто промениха се нещата. Нормално, тя много експоненциално се е променила. Ти ми беше споделил, че от растежа до 23-та, когато ти официално, нали, спираш да работиш за тях, колко бяхте стигнали? Мисля, че бяха над 350. Да, това си доста хора За протокола не спирам да работя за тях, те ме съкратиха. Добре. Така че това, че някой може да е първият дизайнер, нали, да е част от нали, голямата история на някоя компания, не се застрахувам по никакъв начин. Когато дойде време за съкращение, се започва от най-скъпите кадри. Да. Аз между другото, това ми е другия въпрос към тебе, който е, нали, директно към тебе. Това ли е най-трудният ти, така да се каже, момент в кариерата или не? Не. На мен липсваше ми фриланса. Доста години. Ти даже се зарадвал. Да. Чисто финансово това е едно от най-добрите неща, които ми се случиха. Нали. Да. Понеже обещението, което ми наплатиха за това съкращение, успях да спогася ипотеката, лизинга на колата и така нататък. Debt free, абсолютно. Общо дето ми оправиха живота. Буквално. И ме освободиха от корпоративния свят. Да, между другото, една от причините да не искам да напусна беше, защото имаме дял в компанията, който ако допуснеш и го губиш, и остана си ми дял в компанията. Те са публично ще излезат ли? Имат инвеститори, така че в даден момент трябва да направят някакъв ексит. Дали ще бъде IPO, дали ще бъдат придобити от някой друг. Не знам към колко. Ще станем бъдещ милионер. Не, това не е толкова голям дял. Оде хилиардер. Хилиардер. Това ще притежавам десетки левове. Точно. Добре, кое е най-тежкият ти или труден момент, който ти само го чувстваш като най-предизвикателен момент в кариерата ти? Да, чисто професионално, нали, Жоро, както каза, трудните моменти, нали, правят най-голямото развитие. Нали. При мен беше това, нали, кризата от 2007 година с емоцията. Когато дизайна ми стана основен бизнес, защото тогава човек. Това е било доста важен момент за тебе да премениш към дизайна. С кризата преди да се усети в цяла България, при имотите се усети, може би една година по-рано. Понеже тогава, нали, идваха англичани, купуваха селски имоти. На селски имоти се изкарваха много повече пари, отколкото на градски имоти.
в момента. И ние просто не можахме да се адаптираме към градските имоти. И си се фалира нашата агенция. Докато започна да изкарвам някакви смислени пари от дизайн, беше тежък период. Нормално. То винаги старта е тежък, както... Аз между другото 2008 кризата ме направи участник и финалист в Мастършеф. Значи хора, не се притесняйте от кризите, по-скоро се възползвайте от тях, защото тогава реално може да блеснете. Това е равносметката от двата примера. По-скоро като ти опре нож до кока. Да. Трябва Всъщност, То пак се криза. Откриваш някакви работи със себе си, които никой не се знал, че ги можеш. Способен. Защото аз се научих да готвя, няма ни пари да ям. Това е факт. В смисъл, тази история, която разказах там в предаването, не е натруфена, си е съвсем 100% истинска. Добре, аз си карах с 10 лева на седмица, един пакет боб беше 3,80. И париш си фасул, ядеш фасул. И тогава се научих да готвя. Да. И всъщност осъзнах, че много ма кефи. И какво беше? One thing led to another, значи с български. Да. Едно след друго. Едното доведе до другото. И такъв един момент си почнаха и си гледам дизайнчета, работи, подреждам с чинията. Беше много готино. Между другото, за моите момчета мога да кажа, че няма по-яко от това мъж да може да готви. За жените, имам предвид. Ами аз... Можем да пустим някои типчета за патреоните. Ами добре, момчета. Ще направим един кулинарен курс тук, но само за членовете на Patreon. Да, така че сега е момента да знаете, леко променям посоката на UXpress, вече ще има и някой друг кулинарен съвет от UX динозаври, което е много интересно. Какво да сготвиш, за да вкараш маската в леглото? Аз ще ви кажа... Слушай сега, аз веднага отговарям на този въпрос. Трябва да е нещо леко. Суши? Примерно. Или риба. Да. За да може да не тежи стомаха. Защото след това работа има съвърши. Аз така, да, но не е много. Броколите, между другото, са плъзгав, как да кажа, могат да създадат газове и така. Не очаквах, че ще се разриват в... Така да готва поне. Ще го убила, право. Чай сега. Добре, да се фокусирам. Тъй, добре, това беше неочаквано. Че сме готвили че нещата... Страх ме работа. Искам да ви кажа следното, момчета. Както знаете, по принцип имам една рубрика в... чай, че ти беше много силно. Имам една рубрика в UXpress и тя е предишните гости задават въпроси на следващите гости. Съответно, днеска и вие задавате. Но предишният ми гост, нали, така, Христо Марков, ти го познаваш много добре, той ни е наш колега в банката. Май не се познавате, да? Не беше на това събитие. Да, но... Коледното ли? Да, не дойде. Не беше там. Беше там със сигурност. Но не знам дали са запознали. Няма значение. Въпросът е, че Христо Марков беше предишният гост и той зададе интересен, би казал, философски въпрос. Така че и двамата... Нали, може както решите да го отговорите, ето така е. Ако трябва да започнете всичко от начало, дали бихте го направили пак по същия начин? Значи в целия си живот бих направил всичко по един начин. Единственото, за което може би малко съжалявам, е, че продадах Impulse.bg. Добре. Но някакси за ония период от време. Защото, нали, знаеш, всички сме гледали, надявам се да предполагам, ефекта на пеперудата. Да. Нали, сега в момента си ми е супер. Тоест не искам нищо да променя. Да. Всичко си ми е супер. Съм жив и здрав. Нали? Не мога го бутам нататък. да имам гърбина да нося повече неща. Но това ми е единственото, защото ние направихме Impulse.bg на времето с моя колега Янчо. Янчо, ти си знаеш. Кой си? И да. И Янчо ми е много добър приятел и продължаваме. Ти си него сме първата ми фирма и продължаваме да работим заедно, продължаваме сме приятели. Но направихме Impulse.bg двамата с него. И аз съм преживявал наистина, не знам дали сте гледали филма "Социална мрежа" за Фейсбук, където седат на един голям екран и чакат да станат определен брой потребители.
Ние не седяхме на такъв голям екран, бяхме в един малък офис и на един монитор, чакахме да имаме 100 души онлайн на сайта. Той беше направил един скрипт, който седеше колко души има онлайн в момента отворени сесии на сайта. Да. И го помня, че бяха 99 души, ма това беше едно време супер много хора. И седиме, рефрешваме на FPT-цата. 97, 98, 97, 98 и в един момент станаха 100 човека. И ни двамата бяхме. Превъртяхме играта. Да. След 3 месеца бяха 17 хиляди. Добре. След още една година бяха над 300 хиляди. И ние тогава го продадахме. Обаче проблемът наш какъв беше, че тогава нямаше тая екосистема. Аз може би затова така активно се занимавах. Сега вече не чак толкова, но тогава едно време, преди няколко години, много активно се занимавах с развитие на екосистемата за предприемачи, стартъп уикенд, изобщо не в нашия си бранш. Защото ако имаше някой да ми каже, пич, не се продава, когато расте. Да. Това е... Нали? И те се свързаха, си я предложиха, за уния пари бяха толкова много пари, не казвам сумата, но бяха толкова много пари, че ние двамата го продадахме такъв at the glance, разбираш, смисъл, изобщо не се замислихме. Защото ни бяха предлагали, примерно 5000 лева да го купат, 10 000 лева да го купат и тия скочиха с някаква гигантска сума и ние бяхме такива да факс на тук. Но те са виждали, че ще стане още по... Тези пари ги... И най-вероятно, когато го бях продал, сега съм милионер, със сигурност всъщност. Да. И изобщо, примерно, настъпването на Фейсбук в България нямаше да бъде това, което е. Не го говорим от днешния момент, говорим от тогава. Това е 2006, 2007, 2008 година. Защото реално ние имахме страшно сериозни позиции в социалните мрежи. И всъщност един от големите ми успехи като дизайнер е, че аз успях да създам тогава целият тренд. Всички сайтове след моя бяха като моя. Всички. До един сайтовете бяха копия на Impulse.bg. А Impulse.bg беше абсолютно аз хода на доста събития и нещо тя стана дума за Impulse.bg, ама явно аудиторията беше по-наши набори. Защото сега вече хората не, то отдавна умря. Да. Вика, ти ли бе, вика, човек? Някакви хора почват ми ръкопляскат, аз не мога повярвам. Викам, а ви... И след това дойде едно момче и казва, колко гаджет съм завърсал от там. А пък аз му викам и аз. Така. Добре. Това е единственото, за което да отговоря на въпроса. Това е единственото, за което може би малко съжалявам, но най-вероятно, ако го бях продал, нямаше ми се развива. Тоест, ако не го бях продал, нямаше така да ми се развие живот. Щях повече да се забия в корпората, щях се разрасна като компания, най-вероятно... Така се надградил повече себе си. Както е казал Notorious, повече пари, повече проблеми. Да. И така се случи. Тогава имам ясен спомен, че си мисля, че съм фанал. Аз се вика Бога за шлифера. Всичко ми е ясно. Аз имам едно интервю тогава и си го паза нарочно, за да мога да си припомня какъв тапак бях. Дето обяснявам, такъв гледаш и искаш да му удариш през екрана, аз себе си искам да се ударя през екрана. Такъв... Всичко ми е ясно. Бизнесът ми е ясен, финансите са ми е, всичко различно на този свят ми е ясно. Морето до колене и след това се оказа, че не е точно така. Потънахме с много проекти, потънахме с много пари и всъщност 2008 нямах пари да ям. Да. Виж как се завърта живота. 2006 го продадах. Не съм си изхарчил парите за глупости, инвестирах ги в други проекти. От тях научих страшно много. Нали, не съм си купил. Купих си едно BMW, ама не беше кой знае какво. Нали? Не съм си купил някаква луксозна кола и да ги пръсна по-мацки. Инвестирах ги в други проекти и ги загубих всичките. Но научих много неща. И всъщност пак ще се върнем на това, че аз лично най-много съм научил от провалите си. Бил съм участник на едно събитие, не помня кой го организираше, мисля, че бяха Because, Саша, както и да името ми изкочи, много съм зле си минат, Бозухарова. Саша, извинявай, ако ме гледаш. Който се казваше Вечер за неудачници. И във вечерта за неудачници трябва да разказваш само провалите си. Аха, окей. И генерално идеята е много яка. Само в провала и в кризата ти растеш и учиш нещо, защото ти се налага. Мозъка не обича да учи нови неща. Ако не ти се налага, аз си мръднеш пръст, ти плаща дебела заплата и да си гледаш живота и всичко ти е подредено, ще зеленееш, кошмар. Да, така е. Човек трябва постоянно да се... Предизвиква. Да се предизвиква, да. Ако не се предизвикваш, ти просто стоиш на едно място и... Знай го. Да, опитай се ти да... Може би ще влезнем. Покажеш какво прочит на... Дай да го сложим като таргет да нарежа за 2 епизода.
Не, то се е видяло. Защото Значи, ни се нарежим като за 2 епизода. вече наближаваме почти час. Пък още съм в интрото. Почнали още. Не сме почнали още. Да, няма страшно въпрос. Искам да те попитам и тебе, ако трябваше да започне всичко от начало, нали би го направил по същия начин? Ами, казвам честно, не се сещам за друг начин, по който бих го направил. Добре. Може би бих помислил в по-ранен етап, нали, в кое да се фокусирам. Защото както Жорката каза, нали, ние като започнахме да се занимаваме, така ли, аз като започнах да се занимавам с дизайн, нали, от дизайнер се очакваше да прави веб дизайн, фронтенд, евентуално флаш. Всичко. Евентуално, нали, не беше веб дизайнер, вървеше и с co-title графичен дизайнер, нали, да правиш лого. Както реално Милен сподели в един от предишните епизоди, но в началото много често са се наричали специалистите webmastери. Сега, нали, той така го каза, че не мога такава визитка, но общо трябва да разбираш от всичко по-малко. Да, но мисълта ми, че правихме и доста графичен дизайн, нали, за принт материали, за такива щурти, нали, нещо, което в момента грам не ми се занимава. Тоест, може би ми отне малко повече време да реша, че искам да правя само продукти веб дизайн. Да. UI, UX, такова нещо не съществуваше като термин тогава. Естествено. Аз съм лепял коли на комунала, на които аз съм правил дизайн. Казвам коли на комунала, това са буклучийски камиони. На едно скеле с една, мога да лепа фолио, между другото. С една шпатула. Продължавам да откривам много неща за тебе. Да, и всички там са гори, беше ужас за 1 лев на час. Така толкова им плащах. 1 лев на час, пошпара работа. Човек ма... На ден се залепиха фолио на таблета, трябваше да теща. Имам, не знам дали... Че не останаха балончета. Балончетата, пръскаш си никави там. Имаш си цака голяма, между другото. Това да лепиш фолио е голямо умение, което придобих много трудно. Да. Но да. Добре, значи пред тебе така е. Ами по-скоро, ако мога да дам нещо като съвет, нали, на по-младите зрители, възможно най-бързо да открият това, да опитат всичко, да, но възможно най-бързо да открият това, което е тяхното, защото не може да се експерт във всичко. Естествено. Откри това, в което те влече и специализирай в него. Много... Примерно, мога да направя на някой лого. Да. Ама не искам. Ама не искам. Или, смисъл, ако няма, ще му скълъпя нещо. Да. Ама ако иска някакъв, нали, ще го препоръчаш на някой друг. Да, ще го препратя, има достатъчно специалисти, нали. Се обадя на ботството. Да. Ботството, цака. С Христо реално точно миналия епизод си говорихме за колко е важна брат идентичността, логото, така че Аз така е. Абсолютно по никакъв начин не мога подценявам стойността на брат идентичността и на логото. Да. Просто не е нещо, на което аз искам да отделям много време. Да, не е твоето. Не е И ако клиента няма, нали, някакви супер високи изисквания за това, нали? Да. Мога да му скълпя нещо. Ако има повече претенции, нали, винаги мога да го препратя към някой колега или по-добре да го препратя към някой колега, а аз да продължа да работя на частта, нали, на която мога да му доставя повече стойност. Да. Това, между другото, е много важно за по-младите хора, да фокусирайте се върху това, което ви носи удоволствие, за да може да станете добри в него. Няма как да си добър в нещо, което не ти харесва. Това е невъзможно. Номер едно правило. Трябва винаги да ти предоставя удоволствие. Малко искам да стъпям на това, което Иво каза, защото аз всяка година ходя и тази година пак ще съм. Ходя да преподавам или по-скоро да правя задача да преподавам, менторствам ученици от 7 до 12 клас. Да. В Девин аз мога тук сега. За мен това е най-смисленото събитие в България, конкретно за този за тази възрастова група. За мен там идва елита на България. На интелекта. Такива деца са просто... Децата са, да. Уникални. Просто са уникални. И затова хода и го правя. Много лишения там търпиме всички ментори, защото просто няма. Се събират 500 деца. Да. Всичките хотелски бази са заети. Миналата година бяхме в 3 хотела. И пътуваш от единия хотел до другия. Ние спиме по двамата визбот, сме спали двамата на едно легло. Да, нямаме... голям човек. Той леглото беше широкото си лестиме. Добре. Имаме история за... Аз мога тук и сега с Жоро Линков от Studio X, Адаш. Ти я знаеш, може по-късно да я кажем. Но това, което им казвам, за да се върна, това, което им казвам е, че сега им е времето да грешат. Да. Много е важно да грешат, за да открият това, което казвам, да открият това, което им харесва. Сега, тук малко не съм съгласен с теб, не заради друго ми бързо открийте това, което ви харесва, това е много сложно.
И Да, много голям изключително натиск, трудно. на много голям... Децата, между другото, по децата разбирайте, нали, студенти, този диапазон от хората. То дори до 30 години са човек може поставени да под много голям натиск от това да бъдат много успешни, Да. без да имат ясна идея в какво да бъдат много успешни. Социалните мрежи се съсипват, между другото, с менталното състояние на моите хора, направим разказване. Ти се гледаш някакви богати, някакви с някакви всички са фейк. Всичко е много често фейк. Всичко е измислено. От тях 99%... Обаче ефекта върху този, който не е открил човек- себе си още. Аз имам някаква кариера, имам някаква позиция. Не съм съвсем, нали, деца вика. И гледам и линките и си викам, Вова, към тия хора, виж колко работа свърши, показва едва ли не. Да. Дори мен в някакъв момент, когато се чувстваш ущипва по-така, така. да, ме ущипва. Абсолютно. Да, не, между другото, този век, в който ние века ми направо последните Младежите 10-20 са много години. прецакани от тази гледна точка. Много са прецакани. Значи, от една страна има цялото знание на света. Питай го Иво как е Да, учил. имаш цялата Не, свобода питай да го Иво научиш, как е учил но- веб дизайн. Как? Да. YouTube. YouTube. Не. Той е учил веб дизайн, както аз съм учил веб дизайн, YouTube не съществуваше. Да, не, смисъл имаш купиш на... Говоря как стартира, извинявай. Моче точка, не, глупости. Такива сайтчета с... Супер, аз съм чел книги. Сега, въпрос, че има едно място, Тогава максимум нямаше. две, където можеш да тръгнеш И нещо да научиш. графилата, не знам Сега, кой го нали, беше направил, да е жив и здрав. Графилата създаде целият наш, как да кажа, целият наш цялото поколение, да го наречем, наши от дизайнери, беше от графилата. Като знания, които... Като знания, да. Между другото, нали, при мен е момента, нали, че аз разсъквах доста в фотошопа, нали, Да. преди конкретно да навляза в веб дизайна и за мен едно от нещата, нали, което малко повече ме промени мисленето нали, за веб дизайнери и да почна да правя неща, които... Защото съм рисувал всякакви глупости, нали, като всеки кой да почне. Нали. Беше, нали, като научих HTML, CSS, нали. Да. Тогава живеехме на квартира с днесен квартирант, с Вово. Вово, гледаш, мерси. Той ми показа основи на HTML, CSS, нали. Ги хванах, нали, за седмица, нали. И тогава се разбрах, бас, аз тези глупости, съм ги рисувал, как ще се реализират. А тогава, значи, тогава още имаше едно нещо кръстено интернет експлорер, което беше кошмар, нали. Особено 6. Да. То продължава да е малко притеснителен. Имах случай, където беше да умре интернет, че това и е 6. Това беше кошмар на дизайнер. Защото едно време повечето браузъри, вместо да рендват кода правилно, те се опитваха да рендват грешния код правилно. Да, това е тотален абсурд. И всъщност Ти трябваше да кодиш грешно, за да може правилно да ти излезе. Не, той реално едва ли не правиш някаква, като сега AI халюцинация, интерпретация на кода, горе-долу да е окей. Но той не е твърдо правило, разбираш ли? Да. И се получаваше един пълен абсурд, примерно, ти си пишеш хубав сайт, хубав чист код и така нататък. Интернет експлорт, това него не го интересува. Той си има негови си разбирали. Нали поддържаш прозрачност на пиенчетата. Да. Не. Ако искаш да имаш заоблен бутон, ти трябва 3 картинки, нали? 4. За всеки ъгъл по едно. Ако се разтяга и нагоре, да. За Нали... заоблен контейнер. За бутон Само ще кажа, трябва че- само ляво дясно, нали? Среда. Ние сме дизайнери от ерата на spacer.gif. Дори аз нямам никаква представа какво е това. Аз даже и аз не го помня. Само аз съм дизайнер от ерата на spacer.gif. Значи ти си малко Аз съм по-възрастен. по-млад. Да, Може да съм го ползвал. Момчета, този поглед на аз Джорджа. разберем така. Spacer.gif беше празно PNG. Ага. Не PNG, извинявам се, GIF. GIF, Празен защото GIF, да, празен GIF, който го слагаш в таблицата, за да може да ти държи, нямаше падинки маргин. Ага. За да може да ти държи отстояние, примерно от каквото щеш. И ти си правиш едно, примерно на 10 пиксела, там на 16. то е гифче. И гифче. И го шляпаш навсякъде едно и също. И реквест към сървъра, примерно, той сайта е една HTML страничка, реквест към сървъра 12 000 реквеста, защото имаш, примерно, Мале спидинга. 300 гифа вътре само за спейсинга. Само мога да си представя колко е бил бърз даден сайт. Бас. Никой не е търсил това. Добре, момчета. Момчета не отида добре работа, да ви кажа. Заради това предлагам да отидем към основните теми. Защото тук се замисля, ние ще говорим за много неща.
Ама ще видим как ще дадат нещата. Имаме резервация за 7,5 между другото. Да, добре.